Така. Хванаха меча и яма. Отново в крачка, Асен. Да. Книгата се казва Симетрия. Това е новата книга на Захари Карабашлиев. Можете да я получите, ако харесате страницата ни, щом веднъж сте харесали, всяка седмица участвате в нашата имате книжна шанс, лотария. Имате шанс да кажем откровено на хората, жребий се тегли и така нататък. Ти издъвка ли това оранжево? Да не ги подвеждаме. Хубаво нещо. Добър ден. Добре, след 2-3 много напрегнати разговора. Да, малко отдъхваме да, да ти кажем с теб. Малко отдъхваме с теб. Веднага, так. Ами да, ще говорим за... За симетрията, при посланиците. Тема. Да, за симетрията няма. В мандатите. Има ли симетрия? То симетрия при посланиците няма. Всъщност, ако ги разделим... Аха, ти ги оценяваш качеството. Посланиците... Не, аз да кажа все пак, кажи, че нали, Джеймс Уорлик си заминава. Точно така. Сената гласува нов посланик, който се казва Марси Райс. Да. Много стегната военна жена ми изглежда, ще видим. Но тук веднага това беше повод за спекулации, че го изтеглят Джеймс Уорлик предварително, нали, поради някакви провинения, ни казват, че понеже не бил успял там с шистовия газ и така нататък. И тук се явяваш вече ти да обясниш на хората за какво става въпрос. Да, аз ще обясня, но първо, ако може да ви попитам нещо. Много ми е странно, че всъщност чужденците в България, ако ползваме тази книга, според мен при тях няма симетрия. Те са два вида. Едните се крият в черупка, да си другите излизат от нея. Така е при посланиците, така е при холивудските актьори, така е при всички. Примерно, като дойде един много известен холивудски актьор, и той дори не разбере, че е в София, не вземе отношение по актуалните политически проблеми, по шистовия газ, не раздава автографи и така нататък, ние скачаме и сме изключително недоволни от това, че някакъв известен американец е дошъл и нищо не казва. Когато обаче дойде, да речем, някакъв друг човек, пак образован, интелигентен, в качеството му на посланник, изведнъж има профил в Twitter, ходи по джаз фестивали, бос, може да го спреш на улица и да го питаш нещо, се получава пък другото. Така че не мога да разбера кое е по-добре, кое е по-доброто за тази малка държава от 7 милиона души, която мисли, че има някакво страхотно влияние в Европа и в света, когато дойде един чужденец, дали си мълчи или да не се мълчи. Не казвам, че като си отвори устата, той винаги този, който не си мълчи, казва някакви страхотни неща. Но... Да, но сега, ти като говориш, се сещам, че за добро или за зло, Джеймс Уорлик беше активна част от публичния живот на страната за последните 3 години. И неговият от другата велика сила, руски посланник, той все още си остава. Между другото, има един интересен факт, че руският посланник стъпва в един ден, т.е. предава креативните си писма с Нанси Макълдауни, която така също в някакъв смисъл нямаше цял мандат. Ако започнем от нея, нейната номинация се получава точно 5 месеца преди встъпването, предаването и на така наречените писма. Тоест, съобщението в сайта на Белия дом, че Джеймс Уорлик ще стане посланник, се появи на 1 септември 2009 година. Така. Едва 5 месеца по-късно, на 25 януари 2010 година, той предаде акредитивните си писма на президента Георги Първанов. Това са 5 месеца отстояние от публикацията в Белия дом до обстоятелството. Тоест, сега ако броиме май, юни, тоест, юли, август, сега броим, всъщност не май, трябва да започнем от юни, от юни, тъй като да, на 24 май се появи съобщението за новия. Като добавим, няма как да не добавим, съжалявам, че звучи повърхностно месец август, защото той наистина е месец август. Ако пък добавим към това и американските избори, предизборната кампания и така нататък, се оказва, че той си тръгва така нареченото предсрочно някакви си 40 дни по-рано. Което не мисля, че е нито на половината от мандата, да не говорим, че никъде не е оказано, че мандата е точно 3 години. Той понякога е плюс 2 месеца, понякога е по-малко от 2 месеца. Така че за мен американският посланник... Тоест от американска страна според тебе няма нищо извънредно? Да, естествено, ние не знаем какво е отношението на американската страна, каква, дали са му писали 6 или 4 или 5, каква е оценка, но не би трябвало да има нищо извънредно. Това също е един наш такъв някакъв години, много странен... ще разбереме от WikiLeaks. От WikiLeaks, да. Някакъв е много странен точно наш комплекс, че едва ли не американската страна денонощно заседава за това точно кой да бъде посланника на тази, на този стратегически кръстопът, както пише в учебника ми по география в трети клас. И още не мога да разбера кое му е кръстопътното на България.
така, но наистина за мен проблемът е много по-голям. Защо очакваме тези, които са се свили в черупката си, понякога не ги харесваме, тези пък, които много говорят, също не ги харесваме. Сега, Ти знаеш за какво става дума. Има един баланс, който е между това какво говориш, какво правиш. Може би от американските посланици сме свикнали да чуваме доста силни послания и затова някой чака да ги чуе и самоважния. Да, от другите посланици, излезе, които не говорят. Човек излезе и каже някакво мнение и всички викат месишни се във вътрешните ръпни. Той не се меси. Той казва, от моя гледна точка, е така, ще е по-добре. По този начин. Той не те кара да го правиш. Малко истерията с американските посланици е много по-голяма, отколкото би трябвало да има такава изобщо. Аз си представям какво ли би се случило, ако случайно се озове някакъв интровертен американски посланник в някакъв момент, който пък реши да стои в своята черупка, да не излиза от регионите. Тук има някаква страшна теория на конспирацията и така нататък. Тъй, че не би... В интерес не изина ти каза WikiLeaks. Сигурно след 5 години в Wikipedia, когато отвориш Джеймс Уорлик, според мен ще пише три неща. Първото е, това е посланника по време на чийто мандат България каза не на АЕЦ Белене. Да, той участваше в сериал и това е така, че оценката ще бъде положителна така или иначе в дългосрочен план. Добре. Успокои тревожащите се за предсрочния мандат. Да, да, да. Да. И разтревожи тия, по които си мислят, че са го отзвали, да, и че примерно ще го линчуват там и нещо. Най-хубави бяха изчисленията, че той в Твитър и в Фейсбук, че той си тръгва точно на половината от неговият мандат. И всичко така, е въпрос на сметка. Имаше разни еврейски вицове по този въпрос, ама да не влизаме. Добре, благодарим. С какво продължаваме? Продължаваме с реклама, след което темата за войната между българските производители и големите търговски вериги. Доста въпроси има във Фейсбук. Обещаваме да ги зададем. Има въпроси от вас. Ще ги зададем, разбира се. На Пламен Грозданов и на Емилиана Баджиев.